Окей. Така, миналия път не се е записало аудиото на цялата лекция, затова още не е качено за Recycle Review-то, което беше. Затова още не е качено, защото трябва да презапиша аудиото и нямах време тази седмица и днес ще го презапиша и ще я кача. Окей. Значи вече може да започваме. Днес ще става дума за Firebase, което е супер готино нещо. И освен това, след като изговорим Firebase, ако остане време за упражнение, надявам се, нали, да може да напишем едно малко апче с Room. И също така се надявам някой от вас да може да го пише, тъй като да, ми се ще да стане дискусия и да не правя всичко аз. Да, нали, понеже като го правя аз и се случва така, че да кажем, пиша много бързо или нещо такова, не може да си задавате въпросите и така нататък. Така че да го правим заедно, обаче да пише някой друг. Окей. Много първо, нали, Firebase. Какво ще говорим за Firebase? Firebase е едно много готино, то всъщност са доста библиотеки. То е на Firebase, е на Google и поддържат супер много функции за не само за Android приложения, обаче ги поддържат и за Android приложения. Готиното на Firebase е, че е cross-platform, т.е. поддържа се за, и за Web, и за iOS, и за Android, и за всякакви платформи. Ние ще говорим главно за аутентикейшена, което супер много помага за да логваме юзери, да ги валидейтваме и да е сигурно приложението ни, като има различни начини за аутентикация, ще видим малко по-нататък. Освен това, Firebase поддържа и Cloud Storage, Cloud Database, където могат да се записват различни неща. Ще видим какво може да се записват. Могат да се записват някакви прости данни, могат да се записват и по-сложни данни, които са в не точно в JSON формат, обаче са в нещо подобно на JSON формат. Също така има и storage, в който пък може да се записват файлове, снимки, видеа, някакви да кажем, видео, такова аудиозаписи и така нататък. Също така поддържа Cloud Messaging, което най-просто казано са нотификации. Доста ни улеснява имплементирането на нотификации. Firebase може да ни направи така приложението, т.е. ние може да си го направим така с Firebase, че да може да се пращат нотификации по интереси, по устройства и така нататък. И, нали, накрая, както вече казах, упражнението, ако все пак остане някакво време. Окей, Firebase, да започнем, е, както вече казах, cross-platform. Поддържа всички тези неща, които вече ви казах. Всъщност, може би ще си сменя презентацията да е така малка и да отворя Firebase. Окей, това представлява юзер интерфейса. Общо взето е един сайт, в който се логваме с Google. Аз съм се логнала в момента. Ако искате, може и вие да се логнете. Може да си го отворите, да си го разгледате. Има супер яка документация. Това е едно от нещата на Google, свързани с Android като цяло. Според мен с най-яката документация, защото е пълно с видеа. Пълно е с примери и има много статии как да how to get started и така нататък. И как общо взето да си направим нещата. Освен това, юзер интерфейса е супер готин. Firebase има нещо наречено конзола, като идем на конзолата. Се показват проектите, по които работим.
В случая аз съм си добавила няколко проекта, като ние ще гледаме този, понеже има най-много неща в него. Обаче сега ще отворя този, защото в него няма неща, за да покажа как биха могли да се добавят. Окей, значи първо като влезнем в Firebase виждаме Project Overview-то, където се показват някакви статистики за приложението, което е супер полезно, ако, нали, дистрибютваме приложението към много хора. Общо взето, аз имам двама Daily Active Users, които и двамата съм аз. Има, нали, колко се ползва приложението, по седмици, по дни, по часове, кога най-много се ползва, спадове и ръстове в ползваемостта. Някакви тракери. Освен това, сега при мен quality-то няма да зареди, защото нямам крашове, понеже приложението е супер просто. Обаче, общо взето, Crashlytics също е много полезно и много-много се използва. Няма го в презентацията, затова искам набързо да ви го кажа, понеже за сега няма да го използвате. Обаче, по-натам, ако почнете да пишете по-големи приложения за по-голяма аудитория, най-вероятно ще го използвате и то е супер готино, защото така тук си имаме всичките сервиси на Firebase. Окей. Та Crashlytics се enableва като, нали, там си сетъпнем Firebase. След малко ще видим как се сетъпва Firebase. И общо взето прави следното нещо, като когато се получи някакъв краш на някакво устройство, логовете от този краш идват тук. И реално, даже да не е на нашето устройство, можем да четем логовете и един вид да дебъгваме, т.е. то не точно да дебъгваме, ами един вид да следим каква е грешката, да видим къде е, защото те, нали, логовете показват къде е грешката и да видим как може да я оправим. Също така, грешки могат да се затварят, т.е. като затворим една грешка, след едно вече сме я оправили. Проблема на затварянето е, че даже да се случи пак същата грешка, ако е затворена, тя няма да може да бъде, няма да се покаже пак в конзолата. Другото готино нещо, което не съм включила в презентацията, понеже за сега няма да го използваме, е App Distribution. Което е пак, ако искаме, например, да, нали, когато се създава реално приложение, се създават много, много тест билдове, защото, например, не може да имаме 5 краша, уж сме ги оправили, директно ги дистрибютваме на публиката. Първо трябва да минат през QA, през клиентите, да го одобрят, така нататък. Та, App Distribution е точно за това. Главно да се пращат билдове на клиента и на QA-те, за да могат да го тестват. Правим си нов билд. Предполагам, знаете как се прави билд? Знаете ли как се прави билд? Билд на кое? На приложението. Това Firebase ли? Не, от ми може би не ви е показвано. Не знам. Явно не. Да, ами, окей, значи, общо взето, билда е, все едно се генерира файлче, което е runnable и може да се рънне приложението от него. Тоест, генерира се APK файла. APK файла на приложението е файла, от който реално се рънва приложението. Само че, когато го генерираме за тестов билд, тогава е неофициален този файл и, нали, не е файла, който ще се качи в App Store, ще се валидира и така нататък. Малко по-различен е, но общо взето приемайте билда като файл, от който се рънва приложението. Та, чрез App Distribution на Firebase тези билдове, тези файлчета се качват тук. И след това вече, нали, който трябва да си го изтегли, получава имейл, получава един линк, казва от тук можеш да си изтеглиш приложението, цъка линка, тегли си приложението, тества го, нали, и съответно вече ако станат някакви крашове, те идват тук в Crashlytics.
Вече, нали, човек, който тества приложението, който е, например, QA, казва: ей, тук и тук направих това и това и стана краш. Вижте ли, реално има някакъв проблем, нали, какъв е проблема и така нататък. Добре, значи това за Crashlytics и App Distribution беше малко лирично отклонение. Да се върнем към презентацията. Как да си сетъпнем Firebase като цяло, за да може да използваме всичката функционалност? Ами, първо, нали, първо трябва да се регистрираме в Firebase, което е, да знам, доста дженерик процес. Регистрацията става като в общо взето навсякъде. Цъкаш там Register with Google. Вече всъщност не помня как ставаше, понеже съм се регистрирала преди много време. Обаче да, стандартно е. Така, след това цъкаме тук на... Ето тук на Add Project. Всъщност, да, може да минем... Дай, първо ще го разгледаме. Така. Трябва да го регистрираме. Пишем какъв ни е пакета. След това има Optional Nickname и SHA сертификат. За сега сертификата няма да го гледаме. Никнейма е self-explanatory. Пишем си там някакъв никнейм за това, да ни се показва ето тук. Защото иначе ще се показва с генерираното име. Окей. След това има една стъпка, която е много важна. Трябва да свалим един файл, който Firebase ни предоставя, за да го свалим. Google Services JSON-а. Общо взето, този файл е връзката ни на проекта с Firebase. Той се сваля и се слага в ап нивото на проекта. Като цъкнем в Android Studio на Overview Project, а не Android. И след това го прибираме в ето тази папчица тук. App. Така и той ще ни излезне в нея. След като сложим този JSON, трябва да направим още няколко стъпки, разбира се, които предполагам се сещате, че са в Gradle. Само, че този път трябва да пипаме и Gradle на апа, и Gradle на проекта. Повечето пъти, предполагам сте забелязали, че става дума само за ето този Gradle в апа, в който слагаме dependency-та за всякакви библиотеки. Да, обаче този път трябва да пипнем и Project Gradle. Така, Google репозиторито, Maven репозиторито, го имаме най-вероятно в проекта по дефолт. Все пак е добре да се провери. Имаме го и в Build Script, имаме го и в All Projects. Но е хубаво, като си създаваме проект и искаме да добавим Firebase, да си проверим дали все пак имаме Google Maven репозиторито. Освен това, трябва да добавим в dependency-тата на проекта Google Services и съответната версия. За сега мисля, че това е най-скорошната версия. Но да, общо взето това всеки път трябва да се чеква, но Firebase са го направили много удобно и винаги, нали, ти дават правилните версии и така нататък. Освен това, трябва да си добавим плагина за Google Services, който може вече да е добавян, евентуално ако се ползват някакви други Google Services, обаче, нали, ако е чисто нов проект, трябва да се добави. Това е най-отгоре на BuildGradle, там където седи и апликейшена, нали, плагина за апликейшена. Така и освен това се добавят dependency-тата за Firebase, като има едно ново нещо, което аз все още не съм разучавала, което се нарича BOM. Общо взето, това нещо улеснява, спестява ни труд, свързан с версиите на dependency-то на Firebase. Тъй като не знам точно какво прави, прави някакви магии, обаче след това, като се добавя dependency-то, няма нужда да използваме, да добавяме ние експлицитно версиите. Това BOM си ги хендълва по някакъв начин.
Добре. Окей. Нека да добавим нов проект. И името му ще е, да кажем, My Project. Така, то си генерира някакво име, някакъв identifier. Продължаваме напред. Така, тук ни казва какво можем да enable-нем. Имаме едно палче. Общо взето, както виждате, можем да enable-нем Analytics, което включва това Crashlytics, което по-рано говорих за него. Така, а ние ще кажем да се enable-не това нещо, защото е готино и помага. Така, селектваме си, аз имам само дефолт, надали ще имате повече акаунти и да имате, нали, селектва се един акаунт, към който да свържем този проект, от който можем да си следим анализа на крашовете и така нататък. Също така, с този акаунт, с който го свържем, ще можем да пращаме APK файлове, т.е. билдове, т.е. файловете, от които може да се рънне приложението. И, нали, всичко, което правим, коментираме и пишем в Firebase, ще бъде свързано с този акаунт. Към едно приложение могат да бъдат свързани много акаунти, т.е. може да имаме, може няколко човека да имат права да правят, нали, да разглеждат Analytics на някакво приложение или да си теглят билдовете му или да качват билдове. Общо взето, например, в един проект може да има iOS приложение, може да има Android приложение и може да има някакви хора, които тестват тези две приложения. В такъв случай до приложение, до Firebase проекта имат достъп както Android девелоперите, така и iOS девелоперите, също така и тестерите, които могат да теглят. Така. И вече си създадохме проекта. Така. Значи, написали сме си пакета, написали сме си всичко и след това, нали, вече имаме проект в Firebase. Обаче този проект в Firebase, който сме създали, той не е свързан с определено приложение. Firebase е супер интуитивно направен, с супер интуитивно направен юзер интерфейс. Така че, както виждате, в момента, в който отворите, нали, т.е. в момента аз го отварям, но и вие ако си разглеждате, в момента, в който се отвори това нещо, началната страница, веднага изкарва един промпт, който иска от нас, нали, да добавим Firebase към приложението си. Така и излиза този екран, нали, който преди малко ви показах. Сега, нали, няма да минаваме през всичко това. Регистрираме си апа, пишем му нейма, пишем му никнейм, така. След това си даунлоудваме конфигурационния файл, добавяме си го в ап структурата и добавяме си dependency-тата и сме готови. И накрая на всичко това, след като направим всичко, трябва да си рънем апа и Firebase върти едно такова loading view, на което ни казва, че чака приложението ни да бъде пуснато и чака да комюникейтне с техните сървъри. В момента, в който си пуснем приложението, евентуално, нали, той ще ни каже, окей, видяхме, че приложението ти комуникира с нашите сървъри. Повечето пъти, поне при мен, не се случва само от една инсталация. Трябва си да инсталирам приложението и да го реинсталирам, но явно това се случва и при други хора, защото, както виждате, това нещо се е написано като warning. В момента, в който сървърите на Firebase засечат, всъщност, че приложението ни е пуснато и се свържат с тези Google Services, с този JSON, нали, който
който заради това реално сме сложили там. Изписва на екрана ОК и вече може да продължим към конзолата и да си виждаме приложението в конзолата. След малко ще видим как точно се вижда едно приложение в конзолата. Така, сега да започнем с супер готините функционалности на Firebase. Окей, карам ги по ред, по азбучен ред, мисля, че са. Така, първо, Authentication. Authentication е супер лесно направен метод за регистриране на нови юзери и за логване на стари юзери, като освен с пасуърд и имейл, има възможност за още много начини на логване, като например може юзер да се логва с Facebook, може с Twitter, може с Google, може с GitHub, може с телефон и с... мисля, че можеше такова passwordless. Това е нещо ново, което аз не съм ползвала лично. Все едно праща ти имейл на... Да. С password генератор, където ти пази всички пароли за всички юзери, където си правил. Не. Такова, което ти праща линк към имейла, ти цъкаш линка и то се... и то се логва все едно, без да създаваш парола, без изобщо да има създадена парола. Да, точно това ми беше моята мисъл. Пас генератор, който ти си към, има такива платени, който ти генерира пароли. Ага, да, да. Получаваш, нали, към кое искаш да се регистрираш и той менеджира всичките пароли, както викаш ти, получаваш линки и влизаш. Да, мисля, че на тая база работи. Общо взето това passwordless, обаче ние за сега ще разгледаме, нали, само най-basic authentication с имейл и password. Така, има, понеже реших, че ще е престъпление да не пусна тия клипчета, те са по минута и половина, както казах, документацията на Firebase е много добра и за всяка услуга, която Firebase предлага ти доста добре обяснено клипче. Така че, нали, ще ви пусна тези клипчета да ги изгледаме. След това ще документираме. Документираме. Firebase makes authentication easy for end users and developers. Most applications need to know the identity of the user so they can provide a customized experience and keep their data secure. Firebase supports lots of different ways for your users to authenticate. If your users want to authenticate with their email address, you can build that for them. Firebase Auth has built-in functionality for third-party providers such as Facebook, Twitter, GitHub, and Google. It can also integrate with your existing account system if you have one. You're given the choice about how to present login to the user. You can build your own interface, or you can take advantage of our open source UI, which is fully customizable and incorporates years of Google's experience in building simple sign-in UX. No matter which one you use, once a user authenticates, three things happen. Information about the user is returned to the device via callbacks. This allows you to personalize your app's user experience for that specific user. The user information contains a unique ID which is guaranteed to be distinct across all providers, never changing for a specific authenticated user. This unique ID is used to identify your user and what parts of your backend system they're authorized to access. Firebase will also manage your user session so that users will remain logged in after the browser or application restarts. And of course, it works on Android, iOS, and the web. That's Firebase Auth, allowing you to focus on your users and not the sign-in infrastructure to support them. Окей, вие чувате аудиото от моя компютър, нали? Да. Окей. Поне аз. Добре. Това е накратко казано Firebase Authentication, казано от хората, които работят в Firebase, и прецених, че не мога да го кажа по-добре. Но да, сега ще минем и през малко код, как реално се случват нещата, как
как се вкарва в приложение това нещо, но както видяхте и от клипчето, и от колко ексайтната съм аз за Firebase, общо взето, е наистина много лесно, защото върши работа вместо нас. Валидира юзера вместо нас, хешира паролите вместо нас, записва някакви метаданни вместо нас. Освен това, има страшно много security rules, които не трябва ние да хендълваме като програмисти. Може да се съсредоточим да си пишем приложението, без да се занимаваме с да мислим, нали, дали има някакви security issues, дали някой може да лесно да ни вземе паролите, дали някой може да ни източи информация и така нататък. Общо взето за всичко това се грижи Firebase, което е много готино. Така, добре, айде да видим как влиза тази аутентикация в приложение. Значи първо за всяка функционалност на Firebase трябва да се добавя отделно dependency. Това е друг начин за добавяне на dependency. Както вече видяхте, в началото са добавени dependency-тата за Firebase с това BOM. Обаче, когато ако искаме да не ползваме BOM, а да си пишем директно директно си пишем версията на Firebase или на Firebase услугата, която искаме да ползваме. В случая услугата е Firebase Out. Това е единственото dependency, което трябва да добавим. Нали, преди всичко трябва да сме добавили тези dependency-та, които са за сетъп на Firebase. Преди това трябва да са добавени. След това за всяка отделна услуга добавяме по още едно dependency или в някой случай по още няколко. В този случай е само едно и то е Firebase Out. След това в Activity-то, в което искаме да правим аутентикацията, създаваме един обект, който е от тип Firebase Out. Firebase има страшно много готови обекти, които си вършат своите магии, за да не трябва ние да се разправяме с някакъв boilerplate код или да не трябва ние да се разправяме с тегави неща, от които може да не разбираме тотално и може да щупим нещо или да направим някакви ликове и да стане ужас. Окей, този Firebase Auth е един singleton, върху който ще извикваме след това методите за създаване, логаутване, логинване на юзър и така нататък. Има страшно много методи, ние сега ще разгледаме само няколко. Общо взето така го инициализираме, като нали, с getInstance, както става по принцип с синглтоните. Добре, когато стартираме главното си activity, main activity, нали, в нашия случай, искаме първо да проверим дали потребителя ни е логнат. Тоест, това нещо трябва да стане, помните, говорихме си за lifecycle и не знам дали си спомняте, но onStart се извиква в абсолютно самото начало, нали, когато стартира activity-то ни. И там, когато стартира activity-то ни, ние искаме да проверим дали вече имаме логнат юзър, дали той съществува и ако съществува да направим едни неща, ако не съществува да направим други неща. Окей, значи когато стартираме активитито, проверяваме дали юзър ни съществува и след това апдейтваме UI-а, като това update UI всъщност не е готов метод, това е метод, който ние трябва да си напишем, обаче това вече зависи от логиката на нашето приложение. Това не е метод, който е създаден от Firebase. Firebase User също е готов клас, който всички готовите класове на Firebase ще ги разберете, защото винаги започват с Firebase или имат Firebase в името си.
Да, Firebase User е един такъв клас. Създаваме го и му казваме get current user. Вече, ако този current user е null, трябва да си направим някаква логика, да апдейтваме UI-а accordingly. Например, ако юзера ни е null, искаме да му кажем, искаме да го пратим в логин екрана и да му кажем така и така, ти не си се логнал, не си се регистрирал, не можеш да видиш тези неща, не можеш да достъпиш тази функционалност. Това е другото готино на Firebase Auth, че има разпределение на функционалностите, т.е. Направено е така, че лесно да можем да ограничим определена част от функционалността на приложението за определени юзери с определени права. Друга част можем да ограничим, нали, към юзери с други права. И вече, нали, примерно да има някаква част, която е за нерегистрирани юзери. Така, как създаваме потребител? Изглежда много, изглежда страшно, обаче всъщност този код, по-голямата част от него се генерира. Така, имаме вече върху този от който сме си създали и сме инстаншиейднали. Върху него извикваме методите за създаване и за логване на потребител. Как ги извикваме? Ами, доста добри имена са им подбрали. За да създадем потребител, извикваме create user with email and password. Подаваме имейла и пасворда. Като аз съм правила приложение доста отдавна с Firebase, било е тестово приложение и ми се е случвало да подавам пасворда като string, това по принцип не е хубаво, нали, се пази пасворд като string, това го знаете. Но приложението, което по-ще ви покажа, е старо приложение, което съм правила като проект. Та пасворда е string в него. След като извикаме този метод createUserWithEmailAndPassword, той си е готов метод на Firebase, на Firebase Auth. Той си създава юзера, нали, там прави си всякакви валидирания и каквото още му трябва. Запазва имейла и пасворда някъде, създава уникално ID на юзера, например. След това, като го извикаме този метод, добавяме един onComplete listener. Така, добавяме onComplete listener, който първо трябва да приема контекст. Контекстът си е метода addOnCompleteListener трябва да приема контекст. Контекста си е activity-то, в което извикваме това create user email with email and password. Да кажем, аз искам да си създам моя юзер в sign-in activity-то, да кажем. Тоест, контекста в случая ще бъде sign-in activity-то, това this. Така, и създаваме един нов onComplete listener, който е свързан с auth result. Това също е готов клас. Така, и той си има един метод, който е onComplete, и вече там хендълваме различните случаи. Хендълваме случаи, в който всичкото това се е случило successfully. Успели сме да си логнем юзера, успели сме да го запишем, успели сме да го валидираме. В такъв случай искаме да си апдейтнем UI-а пак по някакъв начин. Например, аз ако съм си валидирала юзера, ако съм го записала, ще искам примерно да отворя логин екрана, за да може след като той вече се е създал, да се логинне. А може пък да искам да го логинна автоматично и да влезна в main activity-то, каквото и да ми е то. Така, всъщност, нали, преди да си апдейт на UI-а, искам да взема юзера, който вече, щом таска е successful, би трябвало да не ми е null и да не стават
проблеми. Така, ако вече не се е случило окей креатването на юзера, искам да хендълна грешката по някакъв начин. В случая само ще я логна и ще я тостна и ще апдейтна UI-а с user null, като в update UI вече имам логика, ако юзера ми е null, какво трябва да стане. Тоест, както вече казах, може да се изпише проблем при логването или да излезне някаква страница, която е за проблем при логването, която пише, нали, примерно, имаше някакви проблеми, назад, върни се назад или нещо такова. Окей, ами толкова за създаването на юзър с имейл и парола. Логването на потребител е буквално същото. Нали, от страна на код, написан от нас. Единствената разлика е ето в този оранжевия метод, в който виждаме единия е create user with email and password, другия е sign in with email and password, като пак подаваме email и password. Разликата е в тези методи, които си вършат различни неща, нали, очевидно. След това и на двата им добавяме onComplete listener, за да знаем за да кажем какво ще се случи, когато завърши изпълнението на този метод. И общо взето в onComplete listener, нали, това е генериран код, като изключим ето това нещо тук. Вече ние си преценяваме какво искаме да стане при създаването на потребител, когато се комплитне таска, или при sign-инването на потребител, когато се комплитне таска. Това зависи изцяло от нас. Общо взето, в тези два случая, кода е написан еднакво, може да бъде написан и различно. Може да имаме тук някакъв друг по-специфичен update UI метод, да кажем. Тук може да се случват различни неща при хендълването на ерора. Но да, разликата на логването и на създаването е в самия метод. След това onComplete listener се създава по стандартен начин. Sign-out е доста straightforward. Общо взето извикваме Firebase auth getInstance sign-out или в случая, в който ние сме си инициализирали auth-а по ето този начин, можем да извикаме и mauth.signout. Firebase си върши неговата работа. Окей, айде да разгледаме в конзолата как изглежда така. Ще сменим апа. Ако имаме много апове в конзолата, ей тук отгоре могат да се сменят. Можем да си идем на всички проекти, а можем и да си изберем някакъв друг проект. Нали, тук от падащото меню. Нека да отворим това приложение, което е един чат, който аз съм писала преди известно време. Crashlytics няма да ми заради, понеже не е използвано доста време, но аз сега не се интересувам от Crashlytics, интересувам се от Authentication-а. Така изглежда юзер интерфейса на Authentication-а. Дава ни юзер ID-то, дава ни identifier-а, който в моя случай е имейл. Така, и както виждате, дава и една картинка, която казва, абе тук нали, той човек се е логнал с имейл или той човек се е логнал с Google. За Google може да, нали, за домашно да си прочетете малко повече към Docs, от Docs. Така, аз ще ви пратя линкове в Slack за документацията на Firebase. Предполагам, всичко ще си разберете от нея. Тя е много готина. Пак го казвам, да. Аз само да попитам, аз понеже отворях от DB Firebase, директно Google акаунта ми се логна в Firebase без да ме пита. Да, да.
Явно са го... Да, ми аз когато съм се логвала, реално трябваше, нали, да цъкна там логин и Google, така-така. Обаче Firebase е, нали, все пак е на Google и е много тясно свързана с Google, така че най-вероятно да, има логика директно да се логне. Забравих да спомена, че освен, нали, ние да си създаваме проекти, можем да бъдем поканени по друг проект. Като поканата става, нали, стандартно по Gmail се праща един линк и от този линк, като се отвори, вече може да достъпваме някакви функционалности на чужди проекти. И да, общото така се работи, нали, по общи проекти, защото реално Firebase е платформа, по която, както вече казах, работят много хора. Това е другото готино, нали, че всъщност свързва всички хора, които работят по един проект, може да ги свърже. По-късно, като говоря за сториджа, нали, то важи за аутентикацията, обаче най-вече важи за сторидж и за дейтабейза, че свързва всички платформи, на които е създаден един проект, свързва и всички хора, които работят по един проект, защото нали, от една страна има Analytics, което е, например, важно за бизнеса, важно е за клиента. Освен това има App Distribution, което може да свърже така, нали, хората, които тестват QA-те с девелоперите и така нататък. Окей, стига съм се отклонявала. Да, ето така изглежда аутентикейшена като юзер интерфейс. Дава различните потребители. Можем и менюали да добавяме потребител, което е по-скоро с някакви testing purposes. Ако искаме да си добавим потребител и да изтестваме някакви неща за него. Така, също така можем да enable-ваме и да disable-ваме sign-in методи. В моя случай съм enable-нала само два метода, email, password и phone. Вижте, има още много, а явно тези, които изредих, не са всички, явно има и още. Така, и освен това, тук имам един домен, който при мен е localhost-а. Така, templates. Имаме също други блогинки, които са за ресетване на пасуърд, за чейнджване на имейл, обаче сега няма да задълбаваме в тях. Даже има и SMS verification. Общо взето е Firebase работи на базата на конструктор, в смисъл не е конструктор такъв програмистки, а Lego конструктор, в който има много много малки предложения, които можеш да включиш в апа си и всичко е на едни доста обособени сегменти, които можеш да добавяш и да махаш по много лесен начин. Така, и освен това имаме Usage, което обаче на мен няма да ми заради и да, защото не е ползвано приложението, но това също е готино, колко човека са го ползвали, къде са го ползвали и така. Добре, видяхме как изглежда аутентикейшена. Да продължим към базата. Пак ще гледаме клипче. When you're building an app that needs to store and share data from a server, there are a lot of things that you'll need to keep in mind. Setting up and maintaining a database can be a hassle. And if you want your data synchronized in real time or need offline support, well, now you're talking some serious time commitment. But with the Firebase Real-Time Database, you can get that time back. The Firebase Real-Time Database lets you store and sync data between your users in real time. This makes it easy for your users to access their data from any device, web or mobile, and it helps your users collaborate with one another. Whenever you update data in the real-time database, it stores the data in the cloud and simultaneously notifies all interested devices in milliseconds. The real-time database is also optimized for offline use. Whenever a user loses their connection, the database SDK uses a local cache on the device to serve and store changes.
This means that when the user comes back online, their local data is automatically synchronized. And how do you keep your data secure? You can use database security rules to specify who has access to what pieces of data and how your database should be structured. The security rules are securely stored with the real-time database on our servers. So, if you want to make sure your users can only access their own data or ensure that their message is no more than 141 characters, you can do that in just a few lines of code. Getting started only takes a few minutes. The Firebase real-time database is hosted for you in the cloud, so there's no server maintenance or operations. And there are SDKs for Android, iOS, and JavaScript. To get started with the real-time database, check out our Quick Start, which will get you up and running in minutes. We can't wait to see what you'll build with Firebase. Да, окей. Значи това е общо взето доста накратко за real-time database. Окей, да си поговорим малко по-разширено за нея. Вече казаха в видеото, ще започна отзад напред, защото за мен това е, може би, едно от най-важните неща за тази дейтабейс, че е кросплатформ. Тоест, ако имаме приложение, което, нали, например, то не приложение, ами ако аз искам да предоставя нещо на клиентите си, което искам да работи за Android, за iOS и за Web, мога да използвам тази дейтабейс и много лесно да... Тази база данни, чакайте, че мога да сета думата на български, така, тази база данни. И много лесно да я вкарам и в трите приложения, които правя. Тоест, много лесно мога да я вкарам в Android, много лесно мога да я вкарам в iOS и много лесно мога да я вкарам в Web страницата, която разработвам. Например, също така не трябва да има един човек, който да разбира в екипа, в който, да кажем, това хипотетично приложение се създава, не трябва да има един човек, който да разбира от всичко, за да може да казва, ей, тук, нали, тая база ще работи така с iOS, ама ще работи по малко по-различен начин с Android. Виж, сега тук трябва да запишеш тия данни, ама там трябва да запишеш други данни, нали, по различен начин. Не, това е една и съща база данни, която работи по един и същи начин за всички платформи и вече съответно Android програмиста или iOS програмиста или Web програмиста си я вкарва в приложението по супер лесен начин, който е описан добре в Docs и вече може и да си къстамайзва някакви неща, както той си реши. Освен това, също така, нали, казаха и за това, че не трябва да се занимаваш с сървъри, не трябва да се занимаваш с проблеми на сървъра, всичко това си се занимават хората от Firebase, те ти го поддържат за теб. Нали, вече ако се скейлне на много големи размери, нали, вече трябва да плащаш, мисля, че, обаче за сега ние нямаме такива проблеми. И да, това е другото готино, че за малки приложения Firebase е безплатно. Та може да си го упражнявате колкото си искате и да го ползвате колкото си искате и аз препоръчвам да го ползвате, защото наистина улеснява страшно много неща и общо взето може да се чрез Firebase може да се построи сравнително много сложно приложение от нулата, като, нали, се изисква минимал ефорт за това. Докъде бях стигнала с базата, че е кросплатформ. Да, освен това е scalable. Базата е scalable, което не знам дали ви говори нещо, предполагам ви говори, но да го обясня малко по-подробно. Те си хендълват, Firebase си хендълват събитията ако искаме в тая база данни да има примерно 20 съобщения или искаме да има 2000 съобщения, 2 милиарда съобщения,
те се занимават с това колко, нали, как да хендълват големината на базата, това пак не зависи от нас. Тоест, използвайки Firebase, ние си измиваме ръцете от някакви неща, които реално ще ни пречат да развихрим въображението си и да си правим приложението. И вместо да се занимаваме с тия неща, ние можем да се съсредоточим върху това да си хендълваме андроидските проблеми, защото и в Android има немалко проблеми, достатъчно са ни проблемите в Android, че да искаме да занимаваме и с проблеми на сървъри, проблеми на бази данни, проблеми на валидиране на юзери и така нататък. Да, общо взето Firebase се занимават с всичките тия проблеми, които не са супер Android специфик за нас. Окей, да видим как се вкарва и това в проект. Общо взето, в проекта се добавя пак едно dependency, Firebase database. Можем да записваме, първо ще започнем с как се записват стрингове. Стринговете се записват доста лесно, взимаме референцията на базата данни, която пак си е готов клас, имаме Firebase database. Така, взимаме instance на тази база данни. Когато сме си вкарали Firebase като цяло в приложението и след това като си вкараме и това dependency, Android Studio също има един плъгин, който помага да добавим Firebase в проекта си. Тоест, не само можем да четем документацията от Firebase сайта, ами след малко ще си отворя Android Studio-то и ще отворя този плъгин да ви покажа как всъщност реално има бутончета. Ох, чакайте, сега направо сега ще го отворя. Докъде бях стигнала? Да, плъгина, обаче първо да заради Android Studio, след това ще говорим за плъгина. Как се записват прости данни? Ами, нали, без да има някаква йерархия в тях, без да са някакви обекти и така нататък. Общо взето, взимаме си референция към базата, която вече съществува, след като сме я добавили чрез юзер интерфейса на Firebase. Сега ще видим как става това и чрез dependency-тата тук. Така, взимаме го този референс, взимаме му инстанцията, нали? И след това му казвам, нали, казваме, че искам от базата данни да взема една референция, която е реално базата данни, изглежда прилича на нещо като... сега ще ви покажа. Само, че не искам тук. Защото искам прости данни. Това. Да, ето така изглежда. Самата база данни в момента на това, на този пример, който давам тук. Казвам му, искам да ми вземеш базата данни, нали, чиято инстанция вече съм си взела. И искам да ми вземеш референцията на обекта, който има ето този ключ. Реално, като работим в момента сега с доста прости данни, имаме нещо като map. Имаме обект, който е с ключ message и имаме неговата стойност. Така, от тук, от юзер интерфейса, можем да променяме стоиността. Може би нямам правата. Да, за правата ще говорим малко по-късно. Стоиността се променя. Секунда само. Общо взето, нали, това е. Взимам една Database Reference, което все едно Database Reference ми е ето това нещо, този message.
казва му, искам ключа да е message. Искам да ми вземеш референцията с ключ message. Той ми взима тази референция и му казвам, искам на тази референция да му сетнеш value-то на Hello World. Така, в случая пише Hello World. Аз при някакви тестове на приложението съм написала някакви рандъм букви. Но да, общо заето този код ще направи следното, ще хване това нещо message и тук ще напише Hello World. Добре, дали ми заради Android Studio-то? Да. Добре, първо да видим плъгина или първо да довършим това, което си говорим в момента за записването на данни в базата. Как предпочитате вие? Ми, давай да довършим това със съобщението, да го видим. Добре. Това мен е ясно горе-долу, че заменяме стоимостта направо. Да, общо взето заменяме стоимостта. Така, как взимаме стоимостта, това е малко по-сложно, но всъщност и то не е толкова сложно. Хващаме тая референция, същата, нали, в случая съм си я създала вече, обаче, нали, ние можем да искаме друга референция, може да си я създадем. Айде, де. Пусна записа. Добре. Така. Добре, как се четат тези данни? Взимаме си референцията, която преди малко, нали, аз съм си създала. Може да си създадем и по друг начин. Просто трябва да извикаме и да й кажем кой е ключа на референцията, за да знаем откъде искаме да прочетем. И му добавяме едно нещо наречено Value Event Listener, който ще следи кога се променя дейтата на тази референция. Така, когато се промени, аз съм казала тук в този примерен код, че искам да логвам каква е променената стойност. Имам едно приложение тук малко, което обаче представя реално само това четене на прости данни. Нищо по-сложно, затова може да не го ръмвам изобщо. Което пък го изписва на екрана, то няма значение дали ще се логва или ще се изписва на екрана. Та, да, когато се сменят данните, когато се променят, имаме едно нещо, което е Data Snapshot. Тие методи се извършват, след това се извикват вътрешно, нали, като се сетне този listener, те се тригърват, когато се сменят данните. OnDataChange се тригърва точно когато се сменят данните. Data Snapshot са сменените данни вече. И ние искаме на този Data Snapshot да му вземем value-то като string. Взимаме го и вече, нали, то е проверило, тригърнало се това нещо, когато са се сменили данните. Взима Data Snapshot-а, проверява каква е стойността на... Нали, проверява какъв е този string, това value, взима го и след това го логва. Общо взето, това нещо винаги като стане някаква промяна в данните, то ще се тригърва и ще логва. Примерно, аз ако имам приложение, в което имам само едно поле за input и един бутон send, и си обвържа така нещата, че когато цъкна send да се изпълнява ето този код. Само че тук set value-то да е нещото, което съм написала в input полето. И, например, да кажа в onCreate на activity-то съм сетнала на тая референция ето този listener. Всеки път, като напиша нещо и натисна send, текстовото ми поле, нали, ако това нещо се сетва на текстово поле или в случая ако се логва, всеки път, като цъкна send, ще се логва ново нещо. Т.е. то си следи дали се променят данните. Като се променят данните, веднага си логва нещата. Другото onCancelled е, нали, когато стане някакъв проблем и не можем да риднем value-то. В такъв случай хендълваме ерора по някакъв начин. Тук пак е доста примитивно с лог. Може да е с
някакъв pop-up message, може да е с toast в приложение. И може да е каквото преценим. Нали, вече може да е нещо по-сложно, като да отваряме различни екрани и така нататък. Добре, свършихме с това с този меседж. Сега нека да видим плъгина, който е... понеже сега презентвам и не съм си увеличила текста, вижда ли се текста, то не че е много важно реално този текст. Ми, за мен е окей. Окей. Дай да видим на Main Activity-то. Окей, плъгина на Firebase се намира в Tools и Firebase. Така, и се отваря ето това нещо. Което вече ни предоставя възможност да си добавим повечето услуги на Firebase. Ако не е добавен Firebase в проекта, реално, нали, той ни казва, добави си Firebase в проекта, трябва да направиш така и така и те превежда през стъпките, които са, които ги видяхме по-рано, нали, в юзер интерфейса в сайта на Firebase. Добре, тук сме добавили, нали, вече като има кратко обяснение на всяка услуга и вече като се цъкне върху нея, има един линк, който ти казва, ако искаш, вече можеш да го добавиш. Добре, цъкам на този линк. В моя случай, нали, вече dependency-тата са ми сетъпнати. Но да, като кликна на Connect to Firebase, то ще ми отвори Firebase, ще ми даде да се sign in. И, нали, трябва да позволя някакви неща. Общо взето готиното е, че ти го прави автоматично всичко. И да. Ако вече е добавен Firebase по някакъв друг начин, то ще каже, нали, както на мен ми казва, Existing Connection Found. Синкваме се. И вече тук би трябвало да излезе след малко едно зелено тикче, че да, connected. Окей. Database rules, това нещо, което ни казва да ги конфигюрнем, са са ето тези неща тук. Тук има един код, който е нещо като JSON общо взето. Всъщност то май реално е JSON, да. В който ние казваме по какъв начин... Ние дефинираме правилата на кой може да чете, кога може да чете. Да кажем, ако имаме юзери с такива и такива права, те могат да правят това и това. Примерно искам юзерите, които не са логнати, да могат само да четат. Искам юзерите, които са логнати, да могат и да четат, и да пишат. Това нещо, тези rules, са седнати по дефолт и казват, че искам хората, всички хора, всички юзери, да могат да четат и да пишат до определен период във времето. Тоест до ето тази дата. Така. Добре. Каза ни това нещо, че искаме да си конфигюрнем rules. И след това, супер удобно, ни дава и точно какъв код да си сложим в activity-то. Общо взето, буквално почти Firebase са го направили за нас. В смисъл, ние реално само трябва да кажем, искам този код да го сложа в това activity, т.е. искам тук да се пише в базата данни. И освен това, нали, този код вече го виждахме с... той е доста маничък, обаче да, се тая. Вече го виждахме с как намираме референцията и как сетваме някакво value на нея. И освен това, как да четем. Та, общо взето ние само трябва да си изберем къде искаме да пишем в базата. Т.е. от кое activity искаме да пишем в базата.
След това, от кое activity искаме да четем, или фрагмент, съответно, искаме да четем от базата и как да визуализираме нещата. Тоест, ние се грижим, реално се грижим само за апдейтването на фронтенда. Само за апдейтването на самото Android приложение и за апдейтването на юзер интерфейса. Не се грижим за добавяния в база, нали, за хендълване на някакви неща, не се грижим за заявки, не пишем заявки и да, общо взето става доста лесно. Progat Rules вече са по-адванст неща, които няма да задълбаваме. Защо ми изчезва скъпания? Де факто Firebase поема 60% от проекта, а ние остават 40% да ги напишем. Да, точно. Firebase поема страшно голяма част от проекта. И да, и освен това е модуларен, т.е. Примерно, ако не ти харесва аутентикацията на Firebase, можеш да не ползваш аутентикацията на Firebase, т.е. ти можеш да си имаш супер готина аутентикация, която са ти написали твои хора и искаш да си ползваш нея, защото си защото знаеш, че тия хора са добри и тя е сигурна, тая аутентикация. Да няма 15 вида свързвания с Facebook, с Twitter и така нататък, а да си ползваш твоя лична си, да. Да, можеш да си ползваш твоя лична, нали, ако мислиш, че е добра. И, т.е. можеш да не използваш на Firebase аутентикацията, но можеш, примерно, да знам, да искаш да използваш твоя база данни, обаче да искаш да използваш сториджа на Firebase. Освен това, това, което ти каза, нали, че аутентикацията, ако можеш да искаш да използваш твоя, за да нямаш хиляда неща, това също, самата аутентикация сама по себе си е модуларна. Ти можеш да използваш само логин с пасуърд и имейл. Може да използваш само с Google. Тоест няма нужда, като включиш един компонент на Firebase, няма нужда да включваш всичките му подкомпоненти. Или ако включиш Firebase, няма нужда да включваш всичките компоненти на Firebase. И това е също много, много готино и много удобно, понеже не си товариш проекта с излишни неща, слагаш само това, което ти трябва. Наистина само това, което ти трябва. Но да, може да си използваш и твои си неща, може да си използваш и на Firebase нещата, можеш хибридно да ги ползваш. И Firebase не пречи на другата част от проекта. Но ако Google Analytics много ми харесва, от няколко години вече работи, как викаш ти, къде свързва всичко. Да. Под разбиране няколко устройства, търсил си нещо на компютъра, после виждаш на телефона, че ти излиза и там, което е много удобно. Да, точно, точно. Много яко свързва нещата. Реално този анализ, нали, не ги свързва точно, нали, на същата база ги свързва, не е като, не е се едно за самия юзър, да, например, юзъра да му се свържат всичките неща, това е Crashlytics, това е по-скоро да свърже, да те свърже теб с останалите хора от проекта. Обаче да, например, базата данни свързва различните устройства на юзера, да кажем. Което е много удобно, наистина. И за девелоперите е удобно, и за юзера е удобно. Така, това с четенето го минахме. Добре, как изглежда базата на с по-сложни обекти, когато работим с тях? Аз пак ще използвам това приложение, което вече съм правила. Значи базата общо взето е нещо като JSON, структурирана йерархия. Тоест, все едно имаме списъци, в които имаме подсписъци, в които имаме вече key value pairs. В случая моя това са. Само да минем така, да си избера моя си проект. И така. Даже ако има някакви security issues, ги казва и можеш да, може да ти каже как да си ги оправиш. Така. Моята база не е особено защитена, обаче това не е проблем на Firebase, това е проблем на мен, защото аз тук съм си сетнала някакви rules. Да, ето. Нали, това означава, че пък че човек, който
Човек, който не е аутентикейтнат, не може да чете и да пише, обаче не са тези rules, които съм добавила, не са достатъчни, че да не може, нали, някой да ми влезне в базата и да ми делите някакви неща, да кажем. Или без да иска, или нарочно. Да. Но на Learn More може да се разбере какви rules трябва да се сложат, за да нещата, за да са окей. Добре. Общо взето, аз тук имам една база данни, в която ми се съдържат от една страна меседжите, от друга страна юзерите. Това е супер просто чат приложение, в което просто можеш да пращаш меседжи. Освен това може да се пращат и картинки, да по-късно ще ви покажа и сториджа. Добре, по-сложна структура изглежда по този начин. Защо всички меседжи... защо са отворени така? По-сложна структура изглежда по този начин. Преди малко видяхме как изглежда, нали, в базата да си добавим само един стринг. Като добавяме някакви обекти, горе-долу нещата стоят по същия начин. Само че, нали, вече можем да ги добавяме в подсписъци. Например, аз в чат имам два подсписъка. Единия е Messages, другия е Users. И можем в подсписъците да имаме подподсписъци, които вече са при мен са обектите. Като на мен всеки обект, това вече си е... Ето това вече е, нали, логика, която си зависи от нас. Как ще създаваме обектите, как ще им генерираме ID-тата, как ще ги запазваме, нали, и някакви такива правила, които са си по-вътрешни, по-специфични за приложението и ние искаме да си ги напишем ние. Да, аз си генерирам един тук string, да кажем. Да, при мен е string, може да е някакво друго ID. И след това имам обект, който е message, който си има контент, има една булева, която казва дали го е пратил админ, и си има юзернейма на човека, който го е пратил. Така, може да има и други видове обекти. Например, в users си създавам юзери, като това няма особено много общо с аутентикацията. По-скоро в класа user пазя дали е админ и пазя юзернейма. Не пазя в... Тук не се пазят никакви пароли, не се пазят никакви имейли и такива неща. Окей. Okay. Така изглежда базата с по-сложни обекти. Обекта си го създаваме нормално, като съвсем обикновен data обект, data class, нали, който си съдържа просто полета, getter-и, setter-и. В този случай нещата са public. Това не е много окей. Okay. По-добре да са private и да са с getter и setter, обаче щеше да стане много и да не се вижда на това, презентацията. Трябва да имаме... Да, това е важно да се спомене, че трябва да имаме празен конструктор, защото след това, когато извикваме data snapshot dot get value, нещо такова... Да, при data snapshot get value тогава се извиква празния конструктор на нашия обект. Както видяхме малко по-нагоре, ето тук, имаме data snapshot get value string.class. При string.class се извиква празния конструктор на string. Когато искаме да си работим с наши си обекти, ние ще трябва да викаме data snapshot.get value. Да кажем user.class. И в този случай ще ни трябва този празен конструктор, който да ни извика класа на юзера, за да знае реално Firebase какъв тип обект записва. Не видим колко още остава от това. Окей. Ако искате да го довършим това с дейтабейза и да направим почивка, или сега да правим почивка, не знам както кажете. Много добре. Добре, окей. Добре, формат на данни минахме.
Окей, как записваме данните в тези под... Те не са точно директории. Да, може би под списъци е най-точното обяснение. Най-точното понятие за тях. Общо взето, нали, ги записваме горе-долу, както записваме простите данни. Просто в... Ето в чата, нали, имаме тук два списъка messages и така и users. В тях имаме обекти. Е тук в това Firebase демо, в което имаме просто един string. Той е директно като обект в самата база данни. Та, за да има някаква йерархия и да има някакво разпределение, нали, първо си създаваме юзера, това е ясно, с... да кажем с името и имейла искаме да му създадем на този юзер, за да го вкараме в базата, за да знаем, че съществува. Това е вече базата данни с юзерите. Не знам дали не ви обърква с аутентикацията. Пак искам да кажа, че тая база данни с юзерите няма много общо с аутентикацията. Може би някаква наша вътрешна логика, нали, свързана с логин или с... sign in, например, да проверим дали вече това, този юзернейм съществува или дали този имейл вече е логван или примерно за някакви проверки за паролата, ако искаме да правим. Да, но да, общо взето създаваме си нов юзер. Това юзер ID също ни идва някъде, по наша си логика си го създаваме. Това също е нещо, което ние трябва да си хендълнем и ние да си измислим как да го създаваме. И вече записването е доста лесно, като извикваме базата данни. Това е инстанцията на базата данни, която по-рано видяхме, някъде по-нагоре. Да. Ето тук, нали, имаме инстанцията на базата данни, как се създава. Така, това ни е инстанцията. След това извикваме child. Когато извикаме child и после и му подадем име, което е string, все едно, нали, той извиква в базата, създава таблица. Ето, сетих се за думата. Таблица. Така. Когато извикаме child на базата, то взима тази таблица, която в този случай се казва users. След това върху тая таблица също може да извикваме child, като вече child-а е самия обект, който е записан в таблицата. И вече сме го достъпили този обект, нали, чрез до тук сме достъпили обекта, който е обекта с име user ID, в таблицата с име users, в нашата база данни на нашето приложение. Така, и след това с set value му даваме, нали, какви данни искаме да му дадем. Firebase е доста умно и чрез set value разбира на юзера какви са му данните и успява да ги свърже с данните в базата данни. Така, и освен това можем да сетваме, можем да променяме нещата в един обект в базата, в едно entry в базата. Можем да му променим само един параметър. Например, в този пример, искам да му сменя само юзернейма, т.е. обекта user, който е с името user ID, също има child-ове, които пък са вече на най-ниско ниво неговите property-та, които са юзернейма и имейла му. Така, тях също мога да ги извикам и да ги сетна, и да им сетна някакво value. Окей. Това е промяната на данни. Как можем да ги изтрием? Хващаме си референцията,
и можем да извикаме remove value, можем да му извикаме и set value null. И двете неща, общо взето, трият данните. Така, и как да ги прочетем? Ами, четат се по същия начин, по който се четат и простите данни, стринговете. Пак имаме value event listener, който сетваме на референцията на user таблицата. Така, този event listener пак си има on data change и on cancelled. On cancelled се хендълват или се логват и там си правим каквото си искаме с някакви ерори. Като може от този database error, който го имаме тук, можем да му вземем меседжа, можем да му вземем съобщението, можем да му вземем и stack trace, предполагам. Така и освен това пак, понеже Firebase е доста умно, от data snapshot-а използваме getValue, използваме user.class, то хваща обектите от Firebase Database и ги конвъртва към нашия user class. Конвъртва ги към user обект. Така, както може от user обект да конвъртне към, да ги запише в базата, така може и като ги хвана от базата да ги конвъртне към юзър. Окей, ако искате да направим почивка. Ми, добре. Нещо ми се прецака това. Добре. По-късно ще ви покажа и проекта. Но да продължим сега с презентацията. Добре, и след database вече стигнахме и до storage, което е пак един вид база. Абе, не е точно база, пак е за записване на информация. Само че, както вече ви казах в началото, storage записва по-скоро файлове. Storage се използва, например, за снимки, за видеа, за аудиозаписи и за някакви, ако искаме някакви по-специфични файлове да качваме. Но да, най-вече се използва за тези първите три, които споменах. Storage също е, има общо взето същите плюсове като базата, най-вече, че е scalable. Няма значение колко много информация искаме да пазим или колко малко информация искаме да пазим. Това всичкото си се хендълва от Firebase. Освен това, информацията в сториджа ни е защитена. Ние дефинираме правилата, по които нашите юзери могат да достъпват файловете в сториджа. Освен това, пак юзер интерфейса на сториджа е доста готин. Реално, например, нали сега аз в моя ап мога да виждам снимките в сториджа. Може да се променят така правилата, че да не може реално собственика на проекта да вижда всичко, което юзерите качват. Това важи и за базата данни, понеже преди малко ви показах как реално виждам какво си пишат хората и виждам меседжите им. Това може да се промени. Аз съм ги следила с testing purposes, както снимките, така и меседжите в този ап, който съм правила. Дайте да изгледаме клипчето и за storage. We all know from experience that people love to share things about themselves, such as photos, videos, and GIFs that express their feelings. So what do you do to let them store and share these files through your app? That's where Firebase Storage can help. Our storage API lets you upload your users' files to our cloud so they can be shared with anyone else.
and if you have specific rules for sharing files with certain users, you can protect this content for users logged in with Firebase Authentication. Security, of course, is our first concern. All transfers are performed over a secure connection. Also, all transfers with our API are robust and will automatically resume in case the connection is broken. This is essential for transferring large files over slow or unreliable mobile connections. And finally, our storage, backed by Google Cloud Storage, scales to petabytes. That's billions of photos to meet your app's needs, so you will never be out of space when you need it. So give your users space to share their lives with Firebase Storage, available right now for iOS, Android, and web applications. And to learn more about Firebase Storage, check out the documentation available right here. Да, окей. Okay. Ами, общо взето, каквото не казах, аз го казаха в клипчето. Това, което аз пропуснах, беше, че има един local cache, в който се запазват нещата, които се качват. И реално, ако ти е зле интернета, или ако изгубиш връзка, или нещо такова, качването не се прекъсва, запазва се в local cache и след това си се... продължава да се качва, когато се свържеш вече с интернет. Окей, нека да видим сториджа в конзолата. Ето го. Така, изглежда почти като базата. Сега в момента нямаме файлове, но да, изглежда така. Пак имаме rules, което пак ние си дефинираме, нали, кой може да пише, кой може да чете от този storage. Можем да им слагаме версия, нали, можем да ги променяме, когато искаме. За тия rules няма да говорим много, нали, много сега. Може да си прочетете за домашно повече за правилата за използване. И пак имаме usage, което пък ни казва колко байтове сме сторнали, колко снимки имаме, колко видеа имаме, колко трафик сме, колко трафик е извършен. Така. Какви са разликите на сториджа с базата? Да, пак се добавя в проекта чрез dependency, това е ясно. Така, в сториджа имаме различни локации, не толкова JSON ориентирано, не толкова JSON наподобяващо. Там е по-скоро файл structure наподобяваща йерархията на файловете. Там нещата са по-скоро като директории и поддиректории. Чакайте, сега ще ви покажа в този другия проект как изглеждат тези. Ето така изглежда юзер интерфейса, когато вече имаме нещо. Аз имам само фотос. Вътре ми излизат снимките. Показва ми с икон какво е. Може ми показва, нали, че е и видео. И като цъкна на нея, вече виждам и самата снимка, виждам и метаданните на снимката, името и... тук имам и някакви по-специфични метаданни, които аз нямам, защото не съм добавила. Обаче има методи, с които се добавят метаданни, ако случайно ни трябва в приложението ни, нали, обаче това е вече по-адванст. Окей, навигацията чрез код става последния начин измежду локациите на сториджа. Имаме два метода, с които можем да навигираме. Единия е child, а другия е getParent. Значи, то е логично кой какво прави, обаче, айде първо да минем през този код. Референцията на сториджа се прави като референцията на всеки един друг Firebase обект. Firebase Storage е името на класа.
и то е Singleton, като взимаме инстанцията, вече имаме референция към Storage. Не, имаме инстанцията на Storage, след това референцията към този Storage, нали, се взима с GetReference. Окей. След това от референцията на този Storage можем да взимаме референции към отделните подпапки, които са в него. В моя случай аз имам само една подпапка, която е Photos референцията. И тя, нали, ще ми е равна на child-а на... Ето тук сме, нали, с стрелкичка направено. Та референцията към Photos ще е child-а с име Photos на самия Storage. Тоест, аз казвам, искам да ми дадеш референцията към сториджа, искам да ми дадеш детето, което има име Photos. И това ще е Photos референцията. Така, за да взема пък, например, име на някоя снимка по име, ако искам да взема, тук мога да подам string, обаче мога да подам и променлива, което е удобно, понеже в повечето случаи ние в снимките, като ги качваме, ще ги качваме с някакви имена, които, нали, няма да са едно-две-едно. Не знам, що така е кръстена тая снимка, но да, тая снимка имам предвид, която така се казва и вече не помня по какъв начин съм ги кръщавала, но в момента... Но е било за теста. Да. Най-вероятно за теста съм ги качвала по такъв начин, обаче вече не помня, преди доста време съм го писала това приложение. Но да, общо взето, тук съм му дала тая променлива да е един стринг. Реално мога директно да си подам стринга. Обаче, например, може да се случи някаква по-сложна логика, в която снимките и имената им са някакви генерирани ID-та. И те се предават без реално аз да виждам и да знам какъв е стринга на това генерирано ID. И в такъв случай е удобно да можем да подадем променлива, защото искам да му подам генерираното ID направо. Окей, това нещо тук, тези два реда код, ще сочат към папката Photos. В нея ще посочват към снимката с име 121. Така, това нещо тук, този код, също ще сочи към също нещо, към Photos. Наклонена черта 1-2-1. Защо тук пише space? Така. Окей. Добре, и това искам да е така. Добре, това ми е референцията към тая снимка. Този код ще хване референцията към тази снимка и ще вземе пътя. Тоест, реално, пак ще сочи ето към това нещо. Така, с getPath взимаме, нали, пътя, с getName пък взимаме само името, не взимаме всички папки, подпапки и така нататък, чрез които стигаме до определена снимка или определен файл като цяло. Взимаме само името на този файл. И освен това, чрез снимката можем да достъпим все едно нейния parent, можем да достъпим все едно горната директория, която е над снимката. В случая Photos. За да навигираме, не знам дали сте навигирали да кажем в Git между папките, чрез някакъв терминал. Общо взето, на мен на това ми прилича навигацията, защото можем, примерно, ако сме... Ох, сега като не мога да рисувам, ми е трудно. Като на DOS имаш предвид, с команден път, да, пред, нагоре, назад. И да, точно. Да прехвърлим друга директория. И може, точно, може е така да го прехвърлим. Нали, ама, чакай да си го нарисувам аз все пак. Окей. Ако тук имаме снимка, чертая ли?
Аха, да. Добре. Ако тук имаме снимка, която е в тази папка, да кажем, и аз искам да ида в друга снимка, която е в тази папка, мога от снимката седно да ида към папката и после от папката да ида към другата снимка. Тоест, мога да знам само местоположението ето на тази снимка, към нея да извикам GetParent, което ще ми намери папката, и от нея и към папката да извикам пак GetChild и да взема друга снимка. Мога да излизам така още няколко папки нагоре, т.е. ако това е вече в друга папка, мога да излизам още по-нагоре и да казвам GetParent, GetParent, след това да казвам GetChild, то не е GetChild, ми е само Child. И така, да навигирам, между другото Child, не знам дали споменах, ако съществува Child с такъв name, ще го вземе, ако не съществува, ще го създаде. Добре, стига толкова за навигация. Нека да видим как се качва файл. Така, това е много код и е натам съм го разпределила на няколко няколко подслайда. Общо взето качването на файл е доста малка част от този код. Обаче, след това искаме да му сетнем различни лисенари, за да хендълваме грешки, за да хендълваме какво ще стане, когато наистина успеем да качим снимка, за да хендълваме, ако, например, искаме да си спрем качването на снимката, независимо дали ние ръчно го спираме, примерно, дали аз си затварям, дали си изключвам телефона, примерно, или цъкам бутон pause, или нещо такова, или пък стане нещо като да ми падне батерията, или да ми приключи интернет connection-а, или нещо от сорта. Окей, айде го видим сега едно по едно, те са в различни цветове. Започваме с първата част. Като качваме файл от URI. Така, т.е. не от URI, ами чрез URI. Създаваме си един нов файл. Това е, така да кажем, най-простия начин за качване на файл. Създаваме си един файл, който му задаваме някакъв път, откъде. Нали, това вече пак зависи от логиката на самото приложение, какъв път ще му зададем. Задаваме му път откъде да хване това нещо. Например, ако искаме да вземем снимката от галерията, ще създадем един нов интент, нали, ще хванем URI-а на снимката, която сме избрали и ще го подадем. Така и нали, ще му подадем някакъв пат, зависи от нас. След това създаваме metadata, което общо взето това е дадено, тук съм го дала само заради примера, а и защото в Firebase, нали, там при техните примери създават metadata, а това е optional по принцип. Например, да, тук сме му задали content type-а, може да му зададем някакъв location, може да му зададем времето, в което е създадена снимката. Така. И след това създаваме един upload task, който ще хване референцията към сториджа. Референцията към сториджа я видяхме как се създава по-нагоре. Ето тук. Така. Ще хване референцията към сториджа и ще хване child-а на сториджа с нали, аз искам, например, да си запиша в папката images. Тоест, в моето приложение си имаме една папка images, искам в нея да си запиша тази снимка. Той ще ми хване пата с име images, нали така, и след това името на GetLastPathSegment, все едно ще ми вземе само ето това. Така, т.е. ще генерира един path, който ще бъде images наклонена mountains.jpg. И след това, като хвана
този child на този storage reference, искам в това място, все едно на, в този пад, да сложа файла, който е моята снимка, ето този файл, искам да го сложа там и да му сложа и някаква метадейта. Като, пак казвам, метадейтата е optional. Добре, така, пак да повторя флоу, защото не знам дали го обясних много добре. Хващам storage reference, след това хващам неговия child, който е в папката, в която искам да казвам, да си качвам снимките, с... искам да кача снимка в... с име, нали, file.getLastPathSegment, което в моя случай е mountains.jpg. Това ми генерира един път, създава ми един такъв child, който е с това име, и в него набутва този файл, снимката, т.е. и метаданните, които съм му създала на него. Така, следващата стъпка от създаването на този, нали, на цялото това нещо, на набутването на тази снимка в сториджа, е да следим прогреса на качване на снимката. Защото това е по-скоро от user interface гледна точка, понеже ние не искаме, докато качваме една снимка, апа ни да стои за бил и юзера, реално колкото и време да стои за бил апа, юзера почва да се чуди, абе това за били или се качва, или да я знам какво стана, и нали ще... ще види, че известно време е unresponsive, защото, както знаете, това е нещото с нишките, че докато, докато едната нишка работи, ще ни стане unresponsive целия UI и човек няма да може да цъка никъде и ще се чуди какво за Бога се случва. Затова е хубаво да можем да проследим прогреса и да апдейтваме UI-а accordingly. В случая пак е направено много примитивно с логване на прогреса, обаче най-добрият начин, предполагам знаете, е с един прогрес бар, който ще се върти. Нали, има няколко варианта, например да си направим един прогрес бар, който докато това нещо... On progress реално ни казва, абе тук, нали, това нещо се е апдейтнало, се покачил прогрес седно. Та, единия вариант е, нали, докато получаваме такъв on pro, докато се тригърва това on progress, да въртим един, едно такова въртящо се progress view. Другия вариант е, може, нали, даже при uploading е по-добре да следим прогреса, като му сложим пак progress view, само че е такова, което се запълва и нали, е, тук, примерно, е създаден един прогрес с ей тая формулка, като, нали, там се умножава по 100, дели се на, на всичките байтове, всичките байтове трансфърнати се делят на всичките байтове, така-така. И това се логва. Обаче ние можем да апдейтваме UI-а по някакъв начин, така че да се показва на екрана и да се вижда, че юзера ни да вижда, че реално се качва и да знае колко горе-долу се е качила снимката му. Окей, втора стъпка, или може би трета, ако това го броим за първа, това е втора, да следим прогреса и да апдейтваме UI-а. Освен това, трябва да следим за пауза. Тези точки, които са преди методите, са сложени нарочно, защото реално това е пред... продължение от предния метод. Тоест, ето тук се вижда. Все едно тук почваме да следим за прогреса. След това, след като спрем да следим за прогреса, т.е. не след като спрем, ами, нали, след като свърши той код реално, следим и за пауза. Върху него викаме да следим и за failure и така нататък. Та, да, общо взето. Следим и за пауза, да видим, вече казах, нали, дали, например, е спряла интернет, дали е спряла интернета, дали съм си изключил телефона, дали се е случило някакво друго събитие. Тук пак
логваме нещо. Иначе, ако искаме реално да хендълваме тая ситуация, вътре в onpost трябва да си напишем логиката за хендълване на ситуацията. Т.е. примерно да кажем да се... това нещо да се съхрани по някакъв начин някъде, в някакви кешове, да не да стане така, че половината информация се е прехвърлила, половината информация не се е прехвърлила и накрая да не може да се зареди снимката и да е кръпна файла. Окей, и освен това трябва да следим и за някакви фейлове, за да ни е тотално изпипано качването на снимка. Ако фейл не е, да кажем, ей, нали, така и така, не можах да аплоудна тая снимка или това видео. Проблема е такъв и такъв, нали, смисъл все пак да се каже и какъв е проблема, е хубаво. Това всичкото, което го говоря, е по-скоро от user-friendly съображения. Окей. И най-накрая, след като сме проследили за всичките тия неща и сме се подсигурили, че във всички, че във всички варианти и че във всички ситуации юзера ни ще знае какво се случва, ще знае колко е успял да аплоудне, ще знае, че не е успял, защото му е спрял интернета, примерно, ще знае, че не е успял, защото е станало нещо друго. Най-накрая вече ще му закачим и един листнър за успешно качване, като вече като съксесне това нещо, нали, пак ние си избираме как да апдейтнем интерфейса. И тук пак идва това да повторя, че тук много добре се вижда как Firebase хендълва нещата, които са свързани с бекенд за нас, за да не трябва ние да ги следим, ние само трябва да се грижим да си апдейтваме интерфейса. Което ни улеснява работата на нас доста. Да. Общо взето, закачаме му всичките тия лисънъри на този таск, за да можем да кажем на юзера и да можем да му подобрим значително юзер експириенса, като той знае реално какво се случва. Да, не знам дали казах, че вече on success. Да, казах, че вече хендълваме successful uploads, като казваме това се аплоудна или, примерно, нали, можем не само да кажем това нещо се аплоудна, можем да го заредим в някакво image view, в някакво recycler view, може да го заредим, ако правим социална мрежа на стената или каквото се налага да правим в нашето приложение. Добре. Свалянето на файлове от сториджа става последния начин. Тук съм показала само два начина. Един е да ги сваляме с едно в байтове, т.е. получената информация да я получаваме като байт арей. Нали, реално двата начина, този който ще покажа след това, се случват по подобен начин. Хващаме референцията към сториджа, след това хващаме чайлда и му подаваме пътя, така че да знаем кой чайлд искаме да хванем. След това му извикваме върху него getBytes, за да може да върне байтовете, които сме получили от... Седно, това е метода, който даунлоудва нещата. След като получим байтовете, на байтовете, нали, ще им закачим един OnSuccess Listener, който... Да, това е друг начин да хендълваме success и failure. Сега ще покажа разликата между двата начина. Не се сетих да обясня за това. Окей, закачваме първо един on success listener, който, когато, нали, override-ва се метода on success, когато се тригърне този метод, т.е. когато е successful download-а, правим някакви неща, за да си апдейтнем UI-а. Тоест, например, дисплейваме картинката чрез байтовете. Така, и след това, след като му закачим Success Listener-а, му закачаме и On Failure Listener, който пък вече си хендълва всякакви грешки, които биха могли да възникнат.
Не знам дали виждате разликата между този начин да се хендълват success и failure. С малко по-нагоре имаше едно, което се добавяше on-complete listener, в който пък се оверайдваха два метода. Единият е on-success, другия е on-failure. Така, on-complete listener, в него се оверайдва on-complete или там нещо такова. Би трябвало да е on-complete. Така, и вече в него ръчно си проверяваме дали таска ни е successful или не е successful. Не съм сигурна дали съм го писала по-нагоре такъв listener. Горе-долу изглежда подобно. Просто ги няма го закачането на двата listener-а, има закачане само на един listener, който вътре ние ръчно, нали, си проверяваме нещата. В този on-complete listener има самия task и ние таска го проверяваме, if task is successful, така, else, така. Няма значение кой начин ще използвате, и двата са окей. Може би той е малко по-лесно четим, ама това може би се зависи до свикване. Добре, и другия начин с свалянето на файловете е чрез URI. Случва се по същия начин, почти. Пак хващаме референцията, хващаме child-а, само че не извикваме get bytes, а извикваме get download URL. И оттам нататък правим същите неща, като в onSuccess, нали, понеже onSuccess listener-а е generic, тук имаме URI, а нямаме bytes, нямаме byte array. Затова в onSuccess се подава URI, а не bytes, и след това нали, вече сме хванали тоя download URL-а, с тая снимка може да си правим каквото си искаме. Дали ще ползваме байтовете или ще ползваме URI, зависи вече пак от логиката на приложението ни, по какъв начин искаме да апдейтваме UI-а, и също така кой начин ни е по-удобен на нас. Реално аз съм използвала URI, така че ми е и по-удобен, но вие като не сте използвали нищо, може да пробвате и да си прецените вече кое се връзва към приложението ви, и ако изобщо използвате Firebase, което пак казвам, препоръчвам, нали, кое се връзва към приложението ви, кое би било по-удобно и кое би ви спестило повече работа. Така, и толкова за storage. Някой има ли някакви въпроси между другото? Окей, приемам, че нямате въпроси. Така, последната готин фичър на Firebase, за който искам да говоря днес, е Cloud Messaging-а. Това са нотификациите. Нотификациите са ужасни за хендълване по принцип. И за да трябва да си направиш сам нотификации, трябва да използваш много неща, да следиш много неща, и могат да станат много грешки. Да, обаче Firebase са се погрижили и за това. И са се погрижили доста добре всъщност, защото нотификациите могат да се пращат може да си разпределиш юзерите по интереси, може да си ги разпределиш по устройства, може да си ги разпределиш по групи, и така да, след като правиш някакъв анализ, нали, защото като имаш голямо приложение, анализираш, правиш проучвания, правиш анкети, да, след като го направиш този анализ и знаеш на кой клиент какво му трябва, ти можеш да изпратиш персонализирани меседжи, персонализирани нотификации на хората. Как работи Cloud Messaging? Ето така. Firebase makes sending messages to your users easy with Firebase Cloud Messaging. It's a free service that allows you to send messages to your users' apps across a variety of platforms. Messages can be addressed to single devices,
groups of devices, or even topics. Building a notifications or messaging system with Firebase Cloud Messaging is easy. First, you register your user's app instance with the Firebase Cloud Messaging servers. Then, on your server, you write code that allows you to address these devices by ID, group, or topic, and which tells the Firebase Cloud Messaging server to send the messages for you. It's powerful, it's scalable, delivering hundreds of billions of messages per day, with 95% of messages being delivered within 250 milliseconds to connected devices across many different platforms. It's that easy, it's that powerful. Firebase Cloud Messaging. Окей, видяхме какво представлява. А как се добавя? Ето тук, например, имаме две dependency-та, които трябва да добавим. Едното е Firebase Messaging, другото е Analytics. Мисля, че като цяло самите меседжи би трябвало да работят и без Analytics, обаче е по-добре да ги използваме. Освен това, за да може нашето приложение, това е малко по-специфично, нали, вече при добавянето на Cloud Messaging, за да може нашето приложение да използва, да пуска нотификации, да изпраща push notifications и да може да ни се показват отгоре тия pop-up меседжи, трябва да сложим един intent filter. Който, нали, казва ето това, че все едно е към сервиса ни. Освен това, тук е малко по-сложно. Така да започнем от начало. Трябва да си създадем Firebase Messaging Service. За да кажем реално по какъв начин искаме да пращаме тия нотификации. Firebase Messaging Service, който ние създаваме, в този случай се казва, нали, Май, обаче това не е добро име, наследява Firebase Messaging Service. Имплементват се там методите, които трябва да се имплементнат. След това вече ние си добавяме логиката, която ни казва кога, как, защо да пращаме push нотификациите. За сега няма да го гледаме този сервис, как се създава. Това може да се види в Docs, в това, което ще ви пратя. Пак казвам, добра и документация. Но на този сервис, като си го създадем, трябва да го декларираме в манифеста. Това всичкото, което го виждате тук в момента, е в манифеста. Предполагам, нали, седихте, че е в манифеста. И да му се добави един intent filter, че екшена му е това, че ще праща messages реално на потребителя. Друго по-специфично за тези меседжи е registration token-а. Това нещо е един токен, който се генерира при първото създаване на... когато се инсталира приложението на определено устройство и се генерира този токън. И по този начин Firebase знае, че това реално е устройството, на което в момента работи този ап и на което трябва да прати push notification. Тоя токън, сега ще ви покажа как се обтейнва с малко код, но общо взето, нали, е хубаво да се следи за този токън, дали не се е променил, защото при промяна на токъна, ако не се следи за промяна на токъна, а той се промени, може да станат проблеми, нали, от рода на, че не можеш да си получиш push нотификациите, защото Firebase не може да ти намери устройството, понеже не знае кой ти е токъна. Токъна се променя, когато се преинсталира приложението, когато, нали, на същото устройство, даже да го изтриеш и да го инсталираш пак, може да се промени токъна. Ако си го инсталираш на друго устройство, нали, се логнеш със същите креденшали, токъна пак може да ти е различен, даже най-вероятно ще е различен. И освен това, ако нещо рестартираш приложението, знаете, през Android Studio има едно Invalidate Cache and Restart,
ей това нещо Invalidate Cache всъщност изтрива данните на приложението. И с изтриването на данните на приложението също така може да има in-app функционално да си изтриеш данните на приложението и от настройките също на телефона, т.е. това не може, не може да го направи само Android Developer с Android Studio, това може да го направи всеки нормален юзър на Android от настройките да си изтрие данните, което означава, че ще си затърка и Registration Token, което означава, че ако не се следи за прегенерирането на този токен, може да спре да получава push нотификации. Така, как се обтейнва това нещо? Хващаме Firebase Messaging, хващаме му инстанса и след това хващаме Get Token. Общо взето, това е токена. Така, след като го хванем, вече на него ще му закачим един Uncomplete Listener, който ще си следи дали токена е обтейнат правилно, дали е успял и... Аха, ето го всъщност това OnComplete, което ви говорих по-рано, явно не е по-рано, презентацията е по-късно. Това е другия начин за следене на failure и на success. Предния беше с едно да закачим два лисенера, единия да е за, само за OnSuccess, другия да е само за OnFailure. Сега начина, който използваме е да закачим само един лисенер, който е само за когато се комплитне, обаче имаме таска. И можем да проверяваме вътрешно в метода onComplete дали таска е successful или не е successful. Тоест, ние си проверяваме, ако не сме успели да извършим този таск правилно, логваме някакви неща, хендълваме и приключваме. След това, ако, нали, ако не влезем тук, значи сме успели правилно да го хендълваме, значи се изпълнил правилно таска и вече си правим някакви неща. Тук само си логваме токена, иначе вече зависи от логиката на приложението. Ще го вземем, ще направим нещо с него, можем да го закачим за някакъв, нали, за сервис. Така, има още един метод, който тук обаче го няма, не съм го написала, понеже е доста кратък. Той е, казва се on token obtained. Това е метода, който всъщност трябва да се използва, за да следим постоянно дали е генериран нов токен и дали не се е сменил случайно. Така, как изглежда юзер интерфейса на Firebase Push Notifications? Пак е супер готин и пак може да се къстомайзва без да пишем код даже. Аз тук в този чат нямам. Добре, значи всичко до сега, което гледахме, беше в Develop. Вече тези notification-и са в Grow под секцията. Send your first message означава, че пак с testing purposes Firebase позволява да качим да си пратим на приложението някакъв тестов меседж, като можем да му напишем тук как да изглежда, какво да казва, можем да му сложим и картинка, ако искаме. Да, и име на нотификацията. Даже ни показва, това е супер яко, даже показва, нали, и как ще изглежда нотификацията, даже го показва и за iPhone, и за всичко там, за всякакви устройства. Така, и след това, като цъкнем Next, не можем да цъкнем Next, защото не сме си въвели име и текст. Да, можем, нали, да го седнем, за да пробваме, обаче аз нямам апса с инсталирани изобщо библиотеките за Cloud Messaging. Така, вече след това можем да го да таргетнем някакви юзери. Окей, в момента имам само това. Можем да таргетнем и топик, което си го веждаме като стринг. Вече топика, нали, го обработваме в
кода, мисля, че. Topic, да кажем, Google. Да, така. И можем да го скедюлнем кога искаме да си го изпратим. Това е само тест месидж. Вече имаме някакви optional неща, които, честно казано, и аз не съм задълбавала. И има additional options, custom data, sound, continue. Така, и това ще си го сейвна като драфт, защото няма къде да си го пратя в момента. Добре. Ами, общо взето това е за Firebase. Всъщност се проточи доста презентацията за Firebase. Имаме още някакво време, въпреки че всъщност на теория нямаме още време. Вече просрочваме. Не знам, вие кажете, ако искате, може още 20 на минути, примерно, да останем, за да преговорим нещата, които сте учили на предните две лекции. Ама, това вие да кажете. Ще седиме, какво направим? Окей, ама ще седите, обаче аз ще ви питам въпроси сега, да знаете. Окей, почваме с това, което сте учили при преси, свързано с ретрофит. И давайте да почваме с какво е async task, например. Ще ви избирам на рандом, за да стане дискусия. Ангел е първи. Честно, аз така да стана лекция и я пропуснах, защото беше събота и бях на работа и не съм много в час. Иначе е хубаво да я преговорим тогава. Добре, някой знае ли какво е async task? Добре, тогава Гаврил. Не мога да се сетя точно в момента какво беше async task. Тогава аз ще го кажа, щом не се сещате вие. Реално за нишки сте говорили, нали? Сетих се това, къде обновява кода ни. Да, и да. Синхронизира, нали, ако дописваме нови independent. Общо взето да. Това е почти обяснението на async task. Реално това е така, да почнем първо от нишки. Както знаете, в Android има една главна нишка. Може и да не знаете. Добре. В Android има една главна нишка, която апдейтва UI частта на Android. Тя се казва Main Thread или UI Thread. И всъщност всичко, което става дума за UI-а, визуализиране на някакви неща, се случва на нея. Обаче, ако се опитаме да правим някакви по-тежки операции на тая нишка, тя ще се блокира и това ще бъде ужасно от към user experience. Затова Android са го направили по такъв начин, че изобщо да не можем да рънем тежки операции на тая нишка, за да не можем да я блокираме, понеже, нали, има и глупави програмисти, които най-вероятно ще се опитат да го направят. И ако това нещо е забранено и не даде краш, ще блокира приложението и ще стане много зле от към user experience. Затова искаме да си пуснем тежките операции, като теглене на данни от интернет, например, или даже зареждане на данни от локална база данни. Искаме да ги пуснем на друга нишка. И в този случай идва на помощ async task-а. Всичко, което се извършва в този async task реално, се извършва на друга нишка. В този случай ни се разделя работата, като на едната нишка на UI thread-а, например, се върти едно прогрес барче, което ни казва зарежда се, моля изчакайте, а вече в background thread-а ни се зареждат някакви данни в приложението, които после ще можем да визуализираме бързо.
Окей. Okay. Тоест, всеки async task, който ние си пишем, създава нова нишка или използва друга? Добре, значи, общо взето има няколко нишки, които се ползват. Най-често използваната, нали, освен тая main нишката, е background нишката. Повечето случаи async task, като го рънем, работи на background нишката. Всъщност, ако искате, мога да ви отворя презентацията, която е за async task, тъй като колко от вас не са били всъщност на нея? На презентацията за Retrofit. Аз съм бил и знам какво правим, но не мога да го кажа примерно с 2-3 думи. Ако не знам какво му обяснение с едно изречение. Иначе, нали, ясно ни е какво прави, че гледа да разпредели потока на това действие към други нишки и нещо такова. Ами да, общо взето е това. Да, не всеки async task си прави нова нишка, защото все пак ние не искаме да имаме страшно много нишки. Искаме да работим на възможно най-малко нишки, защото реално създаването на нови нишки е доста тежка операция и поддържането на много нишки също е доста тежка операция. Да, ние в смисъл горе-долу знаем какво прави. Да, не можем да го формулираме какво точно е той. Така. Като ни питат, нали, какво е той, сега няма как да го обясним. Нали, почваме да казваме какво прави, защо го има. Ми да, но то реално това е отговора на въпроса какво е той. В смисъл, как работи, защо се използва. Да, общо взето това ми е въпроса горе-долу. Накратко, ако съм разбрал правилно, казва на приложението да изпълни този код в бекграунд, за да не затруднява юзър интерфейс да блокира работа. Да. Реално това е. Например, как ползвахме много активицата, вместо да ползваме готовите лесните работи. И като, например, едно активицата и една нишка, стават много нишки. А сега вече, нали, знаем да ползваме по-малко активитета, да са и по-малко нишките. Не, едно активити не е една нишка. Да. Ти като такова. Обяснение да го формулирам. Да, като, ако е като сравнение, да, има нещо такова, да. Но това се async task се използва най-вече, особено в Java се използва много, понеже вече приложенията се пишат на Kotlin и там не се използват толкова, защото там има едно ново нещо, наречено Coroutines, което е супер яко. Но да, да не говорим за Kotlin. Тия async таскове, да, те всъщност са, те са процеси, които помагат за разпределение на работата. Те помагат за разпределение на работата по различните нишки. Тоест, async task, ние искаме в един async task да извършим фетчване на данни от база данни и той async task ще го пуснем на background нишката да работи там. Реално async task означава асинхронен, че на английски не знам как се чете, асинхронен task. Да, асинхронен означава все едно, че работи заедно с... Не се синхронизира с другата нишка. Синхронизирането пък от своя страна означава, че докато работи едното нещо, не може да започне да работи другото нещо. Това е синхронизацията в програмирането. Синхронизацията означава, че работи ли едно нещо и ползва ли някакви ресурси, друго нещо не може да работи по същото време и да ползва също ресурси. Асинхронните таскове пък решават този проблем, защото те работят асинхронно между нишките. Тоест, докато работи едно нещо на една нишка, другия таск на другата нишка може да си работи безпроблемно. Окей, толкова за асинхронни таскове. Има ли нещо да питате? Окей. Добре, а за Retrofit някой знае ли? Какво е, предполагам, знаете горе-долу. И за какво се използва? Използва се, когато искаме да свършим с някакви API-та. Добре.
Окей, а... Като библиотека, аз така го разбрах, че да, е голяма да. Библиотека. Да, реално е библиотека, която пак решава много проблеми. От към това ние да пишем boilerplate code и от към това ние да хендълваме пак грешки, свързани пък с ремоут данни. Доста е удобна и в Android, нали, много се ползва. Защото лесно стават нещата с... слагаме си едни анотации, слагаме си едни пътища и общо взето то вече натам магиите си ги прави, без да имаме 1000 извиквания на методи, които всеки път трябва да ги викаме и които ни писва да ги викаме и може да заправим нещо, защото са все пак много и да стане грешка и после да има да я търсим тая грешка в голям код супер много време. Окей. Джейсон, какво е? Някой знае ли какво е Джейсон? Не, имам предвид да не го казвате като определение. Формат. Някакъв формат, аз така мисля. Ще бъркам Джейсон и Джейсон, съм и малко... Джейсон е моя библиотеката. Да, Джейсон е самия формат. Точно. Който превръща, примерно, от стрингове в този формат или обратното. Да, да. Общо взето JSON е формат на подредба на текст. Нали, на... все едно, ние ако имаме един обект, ние го виждаме като в нашия джаварски код. Го виждаме като обект с private име. Да кажем, ако имаме човек, имаме private име, private години. От тип string и от тип int. Обаче... когато искаме да вземем данни от API, повечето API-та връщат данните в JSON формат. А JSON формата е това нещо, което предполагам сте видяли на предната лекция или ако не сте... Това е свързващата нишка между API-то и юзера, където, нали, се преобразуват данните в по-добър вид. Да, и общо взето изглежда по... Дали тук има някакъв... Аха, ето го, да. Изглежда е по този начин. Пак са key value двойки. Като мапа. Моля? Пак като мапа. Да, нещо като мапа е общо взето. В такива скоби, нали, заграждаме самия обект. След това имаме key value, като имаме две точки между тях. И също така, нали, поддържа, в JSON могат да се поддържат интове, long, string. Също така... самото API ни връща такъв формат. Да, точно. API-то връща такъв формат. И готиното на RetroFit е, че от този формат може да си съчини обект, който... Нали, ние като сме му казали, примерно, айде да кажем, че само е това ни е JSON-ът, да не е толкова дълъг. Ние като сме му казали, аз имам обект, който е user, който има first name и last name, RetroFit като получи информацията от API-то, ще види A first name е John, last name е Smith. Аз всъщност познавам такъв обект, който има first name и last name и затова ще мога да създам такъв обект. Ще мога да създам такава инстанция на този обект, човек, чието first name е John, last name е Smith. Така, това е JSON-а, а JSON-а е библиотеката, която библиотека създадена от Android, не знам дали е създадена от Android, де ползва се там, която рапва JSON-а и му слага някакви convenience методи, например да му вземеш, да го преобразуваш в някакъв друг формат. Да му вземеш, примерно, първите редове и така нататък. Добре, и освен това имаме и за Room малко въпроси. И след като минем въпросите за Room, ви оставям. И отдолу има една задача, която ще ви оставя за домашно. Тя е доста подобна на тая, която сте
използвали, която сте правили, когато сте взимали Room, обаче тъй като Firebase е доста по-лесно, по-скоро е по-добре да упражните Room, а Firebase, ако имате нужда, то е по-скоро информативно Firebase, ви го предаваме. Доста лесно, доста лесна документация. Room не е с толкова лесна документация, затова е по-добре да упражнявате Room. Окей, okay, какво са shared preferences с някой? Е, това е да използваме сториджа на устройството, за да запазим някакви данни, да не е онлайн, примерно. Да, да. Shared preferences реално е един файл, в който се записват някакви малки данни, които искаме да използваме. Повечето пъти всъщност този файл се използва за да запишем някакви неща от сорта на настройки. Примерно, ако човека иска приложението му да е в Dark Mode и си е цъкнал да е в Dark Mode, това влиза в Shared Preferences. Ако иска да му е на беззвук, това също влиза в Shared Preferences, да кажем. Но Shared Preferences не се използва за записване на големи количества данни в него. За да записваме големи количества данни, вече имаме, нали, бази данни, като според мен най-добрата база данни, която може да използваме е Room. Може би е и най-разпространена. Разликата с Firebase, нали, е, че Room е локална база данни. Firebase, всичко, което се случва при тях, е на клауда. Но за локална база данни, определено Room, бих казала, че е най-добрата. Някой може ли да каже какво знае за Room? Не само, не какво е, просто какво знаете за Room? Ми, не много. Май предната лекция ни беше за тия работи. Още не сме ги преминали няколко пъти да ги... Да. Май когато локално на нашето устройство. Да. Ами да, понеже предната ви лекция е била за това и за това реших сега задачата пак да е за Room, за да може да я упражните по-добре. Тъй като си е... Може би трябва да се мине поне два пъти, за да се схване за какво става дума в Room. И понеже има много класове и интерфейси, които предполагам са объркващи в началото, ще е яко да го направите два пъти. Та, да, Room е локалната база данни. Нали, Room има едно нещо, което се казва Room Persistence Library. Оттам идват всички help методи, с които може да си навигираме из базата, да си намираме някакви неща, да си ги обработваме по някакви начини, да пишем, да четем от базата и така нататък. Да, Room, най-просто казано, ви е локална база данни, която може да използвате и която едни добри хора са направили едни много методи, които също може да използвате без да занимавате да ги пишете вие. Окей, а Entity какво е? Това е доста по-лесно, предполагам, като въпрос, понеже и в Web също сте го чували това нещо. То е таблица от базата данни. Да. Да, и формата, каквито искаме да запазваме, имена, нали, години, пример. Да, точно. Това е едно формата на обектите, които ще се записват в таблицата и формата на обектите, които ние ще използваме в приложението. Тоест, ако имаме human с first name и last name, в таблицата ни се записва first name и last name, като ентрита в таблицата, а пък в нашето приложение си имаме един обект, human с first name и last name, като фетчнем някаква информация от таблицата, тя се преобразува към юзър. И се преобразува към юзър, нали, това фетчване и преобразуване става чрез DAO-то,
Някой знае ли какво означава DAO? Всъщност, в смисъл, помните ли какво означава DAO? Е, сега го прочетах, че забравих и аз се това като сервис се завърт. Да. Всъщност, означава Data Access Object и общо взето, да. Бих казала, че има общо за сервиса за web. Чрез него то е връзката между приложението и това, което сме записали в таблицата. Да, то е един интерфейс, DAO-то, и в него имаме методите, които вече, нали, подаваме там по какъв начин искаме да вземем нещата, дали искаме да ги вземем, дали искаме да ги изтрием, какви са ни заявките като цяло, и след това ги свързваме чрез DAO-то, свързваме заявките към базата с методите в приложението, които вече си хендълват логиката в самото приложение. И това е общо взето от към теоретична част. Аз предлагам да не я почваме тая задача. Вие като веднъж почнете да си правите задачата, която Краси ви е дал с филмите, тая е почти същата, само където има и един enum тук, ама не мисля, че това ще ми се трудни особено много, т.е. не е нещо страшно. И понеже вече ви задържах, нали, станаха малко проблеми в началото. Съжалявам, че така се наложи да ви задържа. Обаче все пак да не ви задържам всичките 40 минути. Предлагам да приключваме. Okay. Ако някой има някакви въпроси, може да ги пишете в Slack. Да, ако искате ги задавайте сега. Ако искате, пишете в Slack. И аз в Slack ще ви пратя линкове към документацията на Firebase. Окей. Имате сайт, си ги има. Това записвам ли го? Не. Да, да. Винаги горе в дясно до снимката имаш go to конзолата и go to docs. Или, да, да. Вие докс. Да. Видях, че има и C++. Да. Има всичко, да, да. Има и iOS, и даже и Unity. Да. И от всичко има. Но да, като цъкнеш върху Android, тук ти има някакви начални сетъпи, обаче след това надолу вече си има всичко как да си го сетъпнеш като по-подробна документация. И също така, нали, и тях винаги ги има за Android и за всичко. И тук има много подробна документация наистина за всички сегменти, които можеш да използваш, как да ги добавиш. Та, това е. Добре, чао от мен. Ами, чао, съжалявам, че ви задържах.